Здравейте, хора! Аз съм Мартин и вие сте с канала Футболит Мартин. Както разбрахте по заглавието, ще ходя на мача на Айнтрахт Франкфурт срещу Байерн Мюнхен. Аз съм фен на Байерн Мюнхен, как се виждат повечето видеа с тенската на Байерн. И ако се чуете според мен как ще завърши мача, 3-1 за Байерн според мен. Гол на Кейн, 2 и 1 на Мусиала. Тея много не ги знам. Мармуша още в Франкфурт. Но нека директно да се пренасяме към летището. Ето го летището. Няма какво толкова ви показвам. Видяхте, че това е летище в София и ще се видим в Франкфурт. И вече сме в Франкфурт. Да ви покажа, че не е кликбейт или нещо. Виждате, всичко е на немски. Не знам какво означава тези неща. Просто ви кажа, че съм във Франкфурт. Да погледнете, че не е кликбейт в това, което казвам. И нека... дай да ви покажа вратата, ако не ми вярвате. Ако продължа да не ми вярвате. Да, вече няма това не е чит. И нека директно се пренесем към следващия ден. Пичове, вижте какво си намерих куршенце. Ново економиша в Германия. Made in Germany. Ето, че почти че е ново най-вероятно. Съда по външния му вид. И това е горе-долу. Сега ще му направя няколко снимки, ще ви ги покажа във видеото. Пичове, ето какво намерих. Адно не ме падне YouTube за тия кадри. Да. Не знам дали за показваме. Що ме гледаш така? Гигачат фейс. Защо ме гледаш така? Не мога да те разбера. Не мога да те разбера, що ме гледаш така. Но какво да верих тук, брат? Да моля се да не ме баднат за винаги. Пичове, вижте какво намерих. Буквално до нас. Да, магазин за Линд. Ето. Магазина за Линд, ако не ми вярвате. Как се държат. И да, ето и бум. Ще ги пробваме в някой магазин, който е близо до нас или ресторант. И сега това цялото трябва да го изям. Не, че има нещо общо с мача, но да, това е интересно. Това не го очаква, това е рая за мен. Това магазин на Линти ще се видим утре. Хора, сега опитваме. В момента нито един нямам поставя с какво, така че дайте с това да почнем. Не мога хора. Ето мила. Ето това. Погледам най-бейсик набор. Това има вкус на... има ядка с него. Втория. Бял шоколад. Вижте вътре какво има. Има много странен вкус, ще опитам с него поне неща на шоколад. Те пробвам този наполовина и спирам, защото стана твърде много. Това има вкусна билка и това е разпробването на шоколад. Защото става твърде много. Пичове, не знам какво се случва.
Но ето още едно Ламборгини, докато хода. Ето. Не е кликбейт. Още едно Ламборгини. Не знам как се случва и още едно Ауди. Кой пижи? Ето, ще отварят вратите, бе. Се тая? Да, брат, това е невероятно, брат. Ей сега, ще ви покажа някои снимки от Ламборгинито, с което се снима, хоп, не може да се говоря. Ей сега, очаквайте снимките. Пичове през някакъв магазин за идианци. Ето, казвам ви го. За някакви идиански бижута и ще се видим след като влезна. Ето малко част от бижута и ще се види когато пробвам бомбаните линти, евентуално. Мога ги взема всички да ме поживе. Хора, вече деня за мача на Байер Мюнхен. Айнтрахт Франкфурт. Разбрах, че Мусиала няма да играе и трябва да сме на прогнозата. Мисля 1-0 за Байер с гол на Кейн или на Олисе. Ама ще видим какво ще се случи и направо ще се видим като почнем да се оправяме за матч. Брото, сега отиваме до някакво кафе. Да, ако се чуете, че съм се навлекал така. В Германия е кучи тут. 2-3 градуса макс. Да, и видях някакъв човек, който тича, ама и покъс ръка в 3 градуса. То се личи и само ако как сме се навлякал. И направо ще се видим, като почнем да се оправяме за матч. Да, аз го казах това. Минали епизод на какво говоря, бе? Хора, аз се обличам за Байер Мюнхен. Ето, тениската ми е готова за матч. Сега ако ми кажа за фантомните ми движения, тя са ми по-удобни. Ето. Не, че някой вълнува как се обличам тениската, но не е кликбейт. Хоп, термоблок имам. Доста ще без термоблок, колко се казва. Като не знам сега колко навън, преди 2 часа и 3 да бях навън. Беше адски студено. Перфектен ми аутфита за тръгване. Ще се взека някакво малко дългояке и тръгваме към Deutsche Bank Arena. Господин Кейн загрява Гереро, Олисе, Минче, Олисе, Кими, доколкото да се лъжи този средата.
Гнабри, Мюлер, Гнабри, Кимих, Мюлер и с нашите с титулярния екип. Най-сетне. Ето го, ето, о, не, ето Кейн. Хора, ето и Кейн. Павлович, Кимих е там и почват да стречим, колкото виждам. Дейвис май резерва. Дайте нашите! Дайте да ги бием Айнтрахт. Ето. Колко са близо, Шишинка. Много са близо. Яко. Нашите стречинга. Боли се. Само, че не мога да видя Сане къде е. Защото доколкото видях и Сане беше излезнал. Или това е било Гнабри. Или се вижда кой е. По-интересен въпрос къде Сане. И ще се видим направо като стартират матча. Това ще е много хайпното. Може би не един от най-интересните матчове, които ще гледате този уикенд. Павлович! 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 Мануел Нойер! Каква последа само! И феновете на Байер Мюнхен! Ето! Оле! Оле! ФЦ Байер! Оле! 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 ФЦ Байер! Оле! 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 ФЦ Байер! Топката би трябвало да бъде за Байер. Така изглежда всичко. И нека да спресваме за най-интересни положения. Кимих пас за Гереро. Лисе. Майко мила! Колко близко до вратата! Само! 1-0 за Байер Мюнхен. Байер! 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 Лисе.
Беше близо, много близо, много близо. Не! За 3-3. Каква е тази трагична защита? Толкова слаба защита. Няма какво да кажа, освен трагедия. В ужас. Хора, както разбрах, матчът завърши 4-3. Незаслужено рано Субарна трябваше да бие според мен и според много други хора. И това беше като цяло от видеото. Чао и до следващия път.